Това е теренът на стадион Панайот Волов преди матча от 19-я кръг на Трета лига, Североизточна група, между отборите на Шумен 2007 и Черноломец 1919 от Попово. Големият проблем за Шумен – терените, излезе на дневен ред отново за пореден път. Сутринта е имало мачове на подрастващите, което е нормално. Те също трябва да играят някъде. Въпросът е, че не ги пускат, струваме се, и на ученическия стадион сега в момента. И виждате на какъв терен трябваше да играят футболистите от двата тима. Така се чистиха, след като позагряха малко някой от тях. За какво да ги снемем тия обувки? Значи това са бутонките на Алисол, няма гол с тях, прокълнати са. Днеска е деня. Днеска ще ги Ще бъде решим. продаден в Русия след като вкарам. Айде. Четари, готови сте сега. Чухте шегата, която си правят футболистите. Евгений Стоянов напомни, че обувките, с които ще играе Христо Станчев, са били притежение на нападателя на ЦСКА Алисол и че евентуално при гол на Ицо в тази среща и той може да замине за Русия, където се запъти и бившият играч на армейците. Шумен 2007, жълто-син екип, отборът на Черноломец 19-19. Червено, двата отбора, равни позиции в класирането с по 29 точки. Двата отбора са школувани футболисти. Очакваше се хубав матч, независимо от това какъв беше теренът. Едно интересно изпълнение на играча с номер 10 в състава на гостите. Това е Тихомир Кънев. Той е със стаж в доста отбори. Играл е сериозен футбол, каквито имаше и други негови колеги. Да споменем само Беадир Беадиров и пропускаме всичко останало. Организирани и комбинативни, гостите поглеждаха често към вратата на Иван Иванов. Шуменци им отговаряха с подобни атаки. Нямаше проблеми Радосвет Христов да лови тази топка. Колкото и да е коварна тя, когато се хлъзга по тази смесица от трева и кал. Като говорим за терена, пак трябва да напомним, че много градове, да не говорим и села, си направиха терени. Шумен така и не се умя да използва никакви програми. Сега се прави някакво маломерно игрище, което няма да върши работа на никого. За да играят примерно там децата. И когато е хубаво времето, разбира се, да стъпват и на трева. Но това са неща, които трябва да решава ръководството на града. Интересен въздушен двубой. Диан Кирилов, наставникът на гостите, той е от Търговище, това пък е ръководството на Шуменския клуб. Диан търси си. Видяхте какво се случи при това изпълнение на Шумен. Силни са те в статичните положения. Мартин Иванов има 4 гола от това. А сега Евгений Стоянов недоволства от отсъждането на съдията Калян Кирилов. Добра изява е на шуменския вратар Иван Иванов. Кирилов ръководи матча заедно с помощници Александър Атанасов и Траян Енчев. Четвърти Драгомир Колев и делегат Динчер Каров. Последните двама от Разград, първите съдийската тройка от Разград. А след този удар на Евгений Стоянов, топката срещна на пречната града на вратата, но не пожела да влезе в нея. Опитваха така да развиват своите контратаки играчите на Черноломец и това е Тихомир Кънев, за който стана въпрос. Видяхте, добре владее топката, здрав физически, трудно е на хората край него да му отнемат. Поредно слизане на шуменци. И пак удар. Христо Станчев, струва ми се, го отправи.
Иван Иванов трябваше да излиза и да чисти с глава пред своето поле. Денис Кадир претендираше, че има някакво нарушение срещу него. Не беше отсъдено и поредна добра акция на гостите. Тихомир Кънев стреля, Иван Иванов отби, топката попадна у Беядиров и в 22-та минута Черноломец 19-19 повежда в Шумен с 1-0. Вижте отново. Беше непокрит Беядиров. Видяхте как направи финт. Преодоля вратаря по този начин и реализира. Между другото, интересно е, че Шумен в 3 мача не успя да отбележи гол. Загуби с 0-4 във Варна от Спартак. Направи 0-0 със Септември 98 у дома и след това в миналия кръг загуба в Търговище от Светкавица с 0-1. Най-резултатният отбор за есента имаше проблеми, може би това се дължи до някъде на отсъствието на Румен Николов. Статично положение, небезопасен удар край лявата града на Шуменската врата. Живко Герчев изпитва някаква болка, но и тази атака не получи своето развитие. Доктор Янаки Янакиев сега оказва помощ на играч на Черноломец. С 17 номер много активен беше и Цветослав Славчев и това негово центриране никак не беше безопасно. Чудесна намеса на вратаря Иван Иванов, който успя да пресече центрирането. Принудителна смяна. В игра влиза с номер 4 Ивайло Иванов. Михаил Венков пресече това подаване, от него започна тази акция. Христо Станчев, Денис Кадир, Живко Жечев. Многоходова комбинация. Пас зад гърба на защитата и Юлиан Загоров изпревари вратаря, за да изравни. В 32-та минута се случва това. Още веднъж Юлиан успя да бутне топката пред Радосвет Христов. Не се наложи да я добутва във вратата, тъй като тя влезе въпреки отчаяния плонж в мрежата на Бранител. Шумен 2007. Сашо Димов недоволство от това, че неговите футболисти непрекъснато изразяват недоволство от състоянието на терена. Трябваше да се нагаждат просто към това, което имат като даденост. Ъглов за Черноломец. Топката беше избита. Възможност за контратака. И Радосвет Христов беше принуден да излиза и да чисти с крак. Добър матч за стандартите на нашата трета лига. А сега отсъдено нарушение срещу Мартин Иванов на границата на наказателното поле. Шуменци изразиха известни претенции към арбитъра, но знаете, че в такива случаи обикновено никой от арбитрите не отменя решението си. Чудесен изстрел над стената в напречната града. Този път шансът беше и на страната на шуменци, след като това се случи малко по-рано пред другата врата. Живко Герчев спря на гърди и тук стана един сблъсък между двама. Всичко се размина без сериозна
травма, слава Богу. Край на първите 45 минути, Шумен 2007, Черноломец 19-19, 1 на 1. Начало на второто полувреме. Ян Загоров, капитанът на шуменци, с първо докосване до топката. Голмайстор, впрочем, той има вече 9 гола на своята сметка в това първенство. И води голмайсторската листа в Шумен 2007. Мартин Иванов с левия си крак, чудесен изстрел. След това Алекс Наков стреля с левия си крак. Чудесна изява на Радосвет на вратата. И втория изстрел попадна в мрежата, но отвън. Тръгнаха малко по-масирано в атака шуменци. Интересна ситуация. Вратарят Радосвет Христов чинно чака да бъде завързана обувката. Няма как да се завърже сам. В отбора на Шумен 2007 се появява Кешиф Фахрединов с номер 14. Опитен футболист, ляв крак. Той замени Дисцев Рахим. Рикошет. Отново нямаше отсъждане, както искаха играчите на домакините. Няма нужда да ви казвам, че срещата отново беше затворена за зрители. Тази комбинация можеше да бъде и доста по-резултатна. Шуменската защита допусна да бъде надиграна в този случай, само неточният удар предотврати втория гол. Възможност за шуменци, които също пропуснаха. Хубав шпагат на Евгений Стоянов. Стабилен централен защитник, заедно с Мишо Венков. Двамата са в центъра на отбраната. Доста сериозно препятствие. Пряк свободен удар. Полза на Шумен 2007. От ляво. Топката беше избита. Контратака. Биадиров я започна. Тихомир Кънев се опита да я доразвие. Иван Иванов трябва да се връща заднешком и бързо на вратата. Тихомир отново. Виждате как владее топката. Мощен, здрав, техничен. Наистина е трудно срещу такъв футболист. Евгений успя временно да отнеме и този удар не представляваше проблем за вратаря Иван Иванов. Мартин Иванов сега. И Шумен побежда с 2 на 1. Минутата е 74-та. Голмайстор, дебютанта за Шумен 2007, Йордан Милков. Той има доста стаж като футболист, главно в отбора на Дивдядово, а този изстрел с глава пак на гостите премина на напречната града. Въобще, както виждате, двустранна игра с възможности и пред двата състава. Дай Боже повече такива мачове в аматьорския футбол. Юлиан Загоров не мина паса му. Беше спрян от Ясен Василев, който между другото също направи един хубав матч в центъра на защитата. Проблеми за вратаря Иван Иванов, след този сблъсък със съперник. Биадир ли беше там при него? Да. Още едно статично положение в изпълнение на Мартин Иванов. Юлиан Загоров напуска и дава лентата на Христо Станчев. На тежкия терен Сашо Димов направи някои смени, една от които, както видите, се оказа печеливша, с номер 31 в
игра влиза Боян Димов, а Юлиан Загоров трябваше да преживява последните минути от матча, отстрани, което се оказа доста трудна работа. Кешиф Акрединов хубаво върна топката назад, но този удар с вътрешен нямаше как. Беше само едно насочване, по принцип добро, но недостатъчно като сила, за да доведе до нещо повече. Самоотвержена игра в защита. Сега вратарят Иван Иванов. Матчът завърши така. След него отборът на Шумен с 32 точки. А вие ще чуете веднага след нашия репортаж горещите интервюта. Виждате и вратаря Радосвет Христов се е включил в предни позиции при това статично положение. Вратата му беше празна за момент. Той вече се връщаше и беше опитан този изстрел, който мина край вратата. Шумен 2007, Черноломец 19-19, 2-1. Първи гол и втори в матча. Първа победа за шуменци в пролетния дял от първенството. Не вярвам да сте очаквали по-лек матч. Виждате терена, няма как да не очакваме лесен матч на този терен. Особено пред вратата доста кирпич замесите. Абсолютно е така и целият терен беше много тежък, както за нас, така и за противника, но поздравявам четата за тази мъжка игра, защото без мъжка игра нямаше как да вземем тук точки. Даже и 1 и 3, поздравявам ги от първата до 10-та минута играха мъжки. Ти си един от опитните в състава и непрекъснато даваш напътствие не само на защитата. И това е работата и на вратаря, и на централните защити. Както виждате, имаме доста опитни хора. И Мишо Венков, и Загоров, и в центъра да не ги изброяваме. Гледаме да помагаме един на друг. Както на нас, така и на по-младите. Беше важно, първа победа за пролетта. Беше важно да отбележим и гол, Гол, да. и да победим, защото все пак има хора, които милеят за този отбор и искат отбора да върви. Ние сме за това да си вършим работата. Надявам се настроението да се вдигне. И ние така се надяваме. Мисля, че точно тази победа дойде на правилното место, точно момент заради битката, която показахме. И мисля, че от тук нататък нещата ще се подобрят. Първа победа за пролетта. Действително много труден мач във всяко едно отношение, и в тактическо, и в психологическо, и като условия, които бяхме на стадиона, видяхме с какво се справиха момчетата, но аз ги поздравявам и се радвам, че успяха в този тежък момент да постигнат първата победа за пролетния полусезон. Няма да търсите оправдания в терена, но все пак струва ми се, че е доста необичайно да се играят срещи на подрастващите преди матч. На времето нямаше как да се случи това. Обвиняваш ли някого? Не, какво да обвиняваме? Базата в Шумен Един единствен терен. много отдавна се знае, че е проблем и че няма как всички в крайна сметка да се справят и с тренировъчен процес, и с официалните матчове на този стадион. И действително дали е трябвало да играят или как е трябвало да бъде организацията, това не е въпрос на клуба. Въпросът е стопанина на обекта да вземе тези решения, правилните. Виждаме, че тук е доста лошо положението с терена. Казахте, че за този сезон, за тази година няма какво повече да правите. Отказахте се от привличане на нови футболисти през пролетта. Идеята е да се обиграе отбора и живот и здраве следващия. Аз мисля, че целите, които сме си поставили от преди 2 години, ние така ги преследваме и си ги реализираме бавно. Действително ние казахме, че ние на всяка цена искаме да вземаме футболисти, още повече, че искаме да даваме път на нашите юноши, тези, които идват отдолу. И мисля, че това се вижда и дори в тези 3 мача, които не успяхме да победим, дори в настоящия с първа победа за пролетта, пътя беше даван на местните момчета.
Ние това предпочитаме да играят нашите момчета, да им даваме шанс на тях и само на постове, където имаме необходимост, тогава да вземаме. Това е, нали, което ние ще се стремим за напред. Два добри отбора изиграха здрав матч. Допуснахте обрат, не беше доволен, видяхте. Нормално е да не съм доволен. Според мен доминиращия отбор бяхме ние. Мога да кажа, че Шумен ни излъгаха. Виждате, с едно положение първото по време, една греда и фала, който им даде второто по време. Това беше. Смея да твърдя, че повечето от положения пред тяхната врата бяха. Но завършващата фаза, това си не е наш проблем. Като не вкараш, ще загубиш. Това е. Наистина направи добър отбор, почна го преди 2 години, струваме се там. Да, с малки изключения. Днеска 3 човека ги нямаше. Така е в аматьорския футбол. Кой е на работа, кой ангажиран. Смятах, че с тези хора, ако бяха днес, нямаше да загубим матча, но като цяло мисля, че за нивото на групата сме добър отбор. Необичайно е за футбола въобще път в цялата държава и в целия свят това, което става. Ти как го приемаш? Тия празни стадиони. Ние сме казали, футбол е за феновете. След като няма хора на стадиона, то се отразява и на футболистите. Не е нормално, но в края на краища здравето преди всичко. Съобразяваме с обстановката и това е. Иначе, доколкото знам, нямахте проблеми, що се отнася до издръжката на отбора, общината беше зад вас. Да. В това отношение нямаме никакви проблеми. Каквото е казано, всичко се изпълнява, така че в това отношение нямаме никакви проблеми.